Вземи цръпката. Моти конец. Куцат броевите доле. Куца времето. Куца, куца, куца. Куца и пуца. Ако имаш намотано конец, може... Пази на моите тръски. Не, ловото гледам защо е там дойдем. Моята да не си офатил. Няма връзки, падна олото. Директор с левите най-долу ще може. И да сакаш сними, аз кем долу съм на влечки. Нас сними. Не. Аки? Тук трябва ни стреви да го носа. Теки спущам от към моите тръски. Беж, бре, да видим рибо. Опа! Внеси го са от сръбката. Лизни го. Чакай, некам да ви спасирам. Ама без амортизер си да не му откачиш уст. Я му амортизирам, с руката. Айде, бърти го на тука и внеси го. Чеки да го внесе, ти не отцърпи. И оловото му около перката. Дружи, ел на кай нас? Не го гони. Са плаша. По. Петка. А, шо викта ви? Овой? Да. Петка. Петка, а? Епа. Ще да ви има майстора Шопделя направи са. Чекай сега. О, бля, чекай да видим са. Така. Значи, Откачен. тая за откачам веке. Вземи сакчето право и вагата. Сакчето окорито, вагата отзад обела кутия. А вагата къде? Отзад задранцо на бела кутия от славолет. Че да стане да слика му панталоното. Стане. Чакай, спущане да снима се. Да. А да го снимам панталоне сак. Детал мора да се фата. Тай да видим колко кафе. Айде 4700. Четири 250. Добро. Касам. Ах, майстре! Добре. Тръгна работата. Не ядело деня, топло било. Сними го и снимател. С ликата или?